Здравейте на всички! Събрали сме се да дам отчет за дейността ми като за дейността ни като общински съветници през мандат 2015-2019. Преди 4 години повечето от вас ни гласуваха доверие и успяхме да вкараме от нашата гражданска група двама съветника, като ни не стигнаха стотина гласа да вкараме и трети съветник от гражданска група Истината за Стара Загора. Това беше един своевременен пробив срещу политическите партии, защото за първ път в Общинския съвет влиза гражданска група, която не е подкрепена от политическа партия. За 4 години ние свършахме стотици неща за нашия град и сега може за някой да е малко отекчително, но са просто много нещата, които сме направили. Ще ги прочета по начина, по който сме ги направили и след самото влизане до приключването на мандата ни преди няколко дни. Първото нещо, още със самото влизане, изпълних това, което бях обещал на нашите избиратели, че ще пусна искане да бъдат намалени заплатите на общинските съветници. Защото един общински съветник за нас не е нормално да получава 700 лева заплата за 5 часа работа, реално през целия месец. Има хора, които работят за 500 лева цял месец. И добър вечер. Естествено, това не се прие, тъй като не бяха съгласни партиите на статуквото. Оттам нататък започна сериозната работа за неща, които са ни сигнализирани от хората и за проблеми, които ние сме видяли или някой ни е подал сигнал за тях. Първото нещо, което направихме, е да се спре продажбата на 3 парцела в квартал Лозенец, където имаше огромни къщи и от общината искаха да бъдат узаконени тези къщи, като обясняваха, че парцелите са празни и да им се продадат на хората, те първа да си ги строят. След това открихме, че автобусни превози, което е ръководено от Авджиев, нашия управител, е задължен от Общинския съвет да заведе дело срещу фирма, която е правила ремонта на покрива за 70 000 лева и той е протекал. Като той естествено това нещо не го е изпълнил и по този начин е ощетил бюджета на общината с 70 000 лева, което е платено още един път от нашите данъци заради неизпълнение на решение на Общинския съвет. Естествено наказание към този човек и до момента няма. Имаше в квартал Зора имаше паркинг, който беше наполовина асфалтиран и с нашето съдействие говорихме с кмета Живко Тодоров да бъде асфалтиран целият паркинг, тъй като пред един голям блок не беше нормално половината паркинг да бъде асфалтиран, половината не. Оттам нататък започна проверка на общинските жилища. Създадахме временна комисия, аз бях назначен за председател. В рамките на половин година проверихме над 700 жилища. Естествено, откриха се големи нарушения, като над 120 предписания бяха дадени да бъдат освободени общински апартаменти от хора, които нямат право да бъдат там. За мое най-голямо учудване, в тези жилища открихме прокурор от нашата прокуратура, кмет на село, директор в НОИ, хора с заплати над 1500 лева, и всякакви други, които са влезнали по неведоми пътища. Да, пътища са ясни какви са, поне така споделят хората какво са давали и на кого са го давали. Естествено, вече трета година след като са излезнали нашите разкрития, няма уволнен служител от общината, въпреки че се знае кой е човека, който е взимал подкупите. Не са предприети никакви мерки. На всичко отгоре някои от хората продължават да се живеят в тези жилища, а наистина социално слаби, които имат нужда от тях, с млади семейства, майки с деца, стоят на улицата и плащат свободен наем на свободния пазар. Друго голямо нарушение, което открихме, е заграбен общински парцел до чешмата на Трета чучура. Там имаше парцел около 1 декар. Строителният склад, който беше отзад, го беше завзел без да плаща наем и естествено от общината не му правиха никакви забележки, някакви постъпки да или да плаща наем, или да го освободи и така нататък. Започнахме да помагаме на хората в яслите, като започнаха самите ремонти. Значи в яслата в квартал Железник ремонта се забави и трябваше хората, като започне годината, да си кара децата в яслата в Самара 3. С нашето съдействие бяха уредени автобуси, които общината ги плаща и тези хора трябваше да бъдат за сметка на общината. Децата бяха извозвани от яслата в Железник до яслата в Самара 3, където трябваше да карат временно, докато свърши ремонта.
Следващото нещо, което разкрихме, имаше корупционна схема с сайта на община Стара Загора. Служителя, който се грижеше за сайта, беше фактурирал сума 11 000 лева за изработка на този сайт, който е една обикновена джумла от интернет и се сваля безплатно и реално работата по него не струва повече от 1000 лева. За щастие, този път кметът реагира адекватно и този човек беше уволнен от общината, което мисля, че нали, когато някой има някакво нарушение, трябва да бъде уволняван, особено при съмнение за корупция. Оттам нататък започнахме да се занимаваме с междублокови пространства, с тротуари, с детски площадки. Помогнахме на много блокове да им бъдат облагородени междублоковите пространства. Включихме се активно и в инициативния комитет за създаване за референдума за квартал Бедечка, за парк Бедечка. Там беше разделено обществото и трябваше все пак да се направи референдум, за да се види реално какви са нагласите. Ние, по наша инициатива, беше организиран този референдум. Естествено, беше невалиден, но повечето хора, които бяха гласували на него, искаха да бъде запазен парк и съответно кмет се съобрази с това решение, въпреки че самия референдум е невалиден и един вид няма правна сила, тъй като не са гласували определените проценти по смисъла на референдума. 2016 година с моята колежка Евета Лазарова, която е юрист по образование, изработихме правилник за подкрепа на майките, като искаме да стимулираме раждаемостта в община Стара Загора и самите семейства да остават тук и предложихме допълнителна финансова помощ от община Стара Загора да се изплаща на новородени деца, като сумата беше за първо дете 500, за второ 800, за трето 1000. Имаше естествено условия майката да бъде поне със средно образование, да има отседнало в Стара Загора, да има 18 години, нали, тъй като ние не искаме да стимулираме други раждаемости, освен нормалната раждаемост, която се е по българския закон. За съжаление, тогава всички партии скочиха срещу нас, включително и кмета на Стара Загора също беше против този правилник, защото обясняваше, че няма пари и не може общината да си го позволи, въпреки че ние го бяхме изчислявали, това падаше са около 300 000 лева на година за децата, които се раждат в Стара Загора и които ще отговарят на тези условия. И сега в един момент, както нямаше пари, всички партии преди изборите в купум, може би сте чели по медиите, започнаха да обясняват как те били първоисточници на тази идея, как искали да се дават пари на майките. Естествено, това са предизборни обещания, които след изборите няма да се случат. За това говори и нашите действия, защото ние май месец го внесахме отново този правилник, който тогава не се съгласиха да го приемат. И от май месец този правилник е някъде скрит в общината. Никой не казва дума за него, никой не знае къде е. И естествено няма да излезе до края на мандата, тъй като ние не знася да влезе в общинска сесия, да бъде гласуван, защото тук борбата на партиите да се прави популизъм на гърба на хората, се дават обещания преди изборите, които не се спазват. И съответно след това, който помни, помни, който е забравял, не знае какво се обещава. Както с новата индустриална зона, на миналите избори, всички спомнят, тогава се обещаваше, че ще има инвеститори, ще има хора, които ще правят заводи. За 4 години не видяхме нито един такъв нов завод в Стара Загора, за съжаление. Сега филмът е същия, само че малко по-украсен. Вече сме направили индустриална зона, имаме си директор, който получава заплата от нашите данъци. Какво прави, не е много ясно. Смешното е там, че цялата ни индустриална зона, като декари, е колкото къщата на един богат човек от Стара Загора, няма да му казвам името. Декарите на къщата му са колкото декарите на нашата индустриална зона. 100 декара. Метро е 100 декара. Вие си представете каква индустриална зона правим и тим първо ще инвестираме в улици, в газоснабдяване, в ток, при положение, че Стара Загора си има индустриална зона и готова с газ, с газификация, с ток. Ние не караме там инвеститори, правим, нали, нови индустриални зони. Съответно, преди седмица прозрях нещо, което доста ме разочарова. Оказва се, че Стара Загора върви към дъното. Колкото и да ни приказват, че, нали, правим алеи, правим пътеки, правим аязма, правим мостове и така нататък,
Оказва се, че правителството не харесва нещо управлението на Стара Загора. Ако забелязвате, всички, които пътувате извън града, единствено магистралата на Стара Загора не е оправена. В Старозагорска област, Пловдивска област, Пазарджишка област, Ихтиман, всички магистрали Бойко Борисов ги смени и са чисто нови. Ремонтиране, Стара Загора не е ремонтирана. Също важи за второкласните пътища. Път 266, Стара Загора, Нова Загора. Дупка до дупка. Нова Загора, Сливен, чисто нов, защото е в Сливенска област. Нямаме нито един инвеститор. В същото време се отварят заводи навсякъде. В Стара Загора абсолютно нито един. Ясно е, че тесовете до няколко години искат да ги затворят, а те са единственият живец на града ни. И приключат ли тецовите, аз мисля, че със Стара Загора ще бъде приключено. Затова, колкото и да ни се пудрят носовете и очите с тези ремонти, които се правят, без да коментирам качество, защото всички ги виждате, че се прави ремонт на ремонта, не мога да допусна, че Стара Загора ще се отиде като град и като и от град първенец. В момента ние сме на последно място, след Бургас, след Пловдив, дори и Ямбол почват да набират скорост и може да ни изместят, тъй като осовата линия е Бургас, Стара Загора, Пловдив, София. В един момент Ямбол ще ни измести и Стара Загора ще отпадне въобще от играта. Защото всички заводи отиват да си правят заводите там. Язаки беше в Стара Загора, изтървахме и като инвеститор. В момента Язаки са в пътя за Димитровград и целият Ямбол работи в Язаки. В Ямбол няма безработица. Стара Загора безработицата е доста голяма или па хората работят за някакви дребни пари. Бизнесът е на издихание, не може да си плаща сметките. В същото време общината според мен не се ръководи както трябва, тъй като онзи ден имах спор, даже по-скоро стигнахме до лек скандал с главния щурител на общината Цанка Ганева, която ме заклейми едва ли не, че съм спрял скритото увеличение на данъците. Тъй като не им стигат парите, 120 милиона, те решили по скрит начин, нали, да сменят зоните. Всички, които са втора зона, да ги направят първа и по този начин да скачат данъците. Аз това нещо го разобличих, това не се случи. И в крайна сметка тя ме изкара виновен, че общината не може да се плаща разходите, защото аз съм спрял увеличението на данъците. Съответно, аз си казах, че не трябва да се увеличават данъците, а трябва да се спрат кражбите. Защото в нашата община, като се започне от чистачката и свърши до най-високо ниво, се краде здраво. Защо го казвам така? Защото дори лично да не крадеш, когато ти прикриваш някой, който краде, означава, че са участник. Сега съм пуснал искане да се закрие нашата погребална агенция. Обредни дейности, Стара Загора. Това е единствената погребална агенция в България, която е на загуба. И тя е на загуба доста сериозна, вече около 150 хиляди лева. Управителят Белчо Белчев фалира първо собствената си фирма Надели. После го направиха заместник кмет, защото бил член на ГЕРБ. След това го съжалиха и го направиха директор на обредни дейности, общинско дружество. Откакто той е директор на обредни дейности, дружеството все повече потъва и все повече пропада. В момента дружеството има две катафалки, 10 ковчега, един микробус на обща стоеност 20 000 лева, а дължи 150 000, които трябва да ги плащаме ние, старозагорци. В този ред на мисли обяснявах на Цанка Ганева, че първо трябва да се спрат тези течове и след това да се мисли да се увеличават данъци на хората, като следващото куриозно нещо е единственият автосервис в България, който е на загуба, също е нашия, общинския. Обредни дейности, там работят двама човека с управителя, трима работника, а управителя със своето прелесно управление е назначил още трима човека счетоводство. Значи всеки от вас, който е грамотен, му е ясно, примерно аз познавам фирми, 4-5 фирми с по 30-40 човека, при основа ги управлява един счетоводител, сам. В нашите обредни дейности, понеже сме много богати, сме много на печалба, имаме главен счетоводител, имаме терезе, имаме и касиера. Трима счетоводители на трима работника. Нали, работата е като полицаите. Колко полицаи са нужни да сменят една кружка, знаете го вица, но за съжаление положението не е толкова смешно, а е трагично.
Ремонтите, които правят, са от ден до пладне. Знаете, кога откриха моста? Днеска забелязах нещо, което бях в... Нямам думи да опиша това, което видях. Моста го откриха преди 4 месеца, 5, някой... Някъде там, 5... 7-8 месеца. 7 месеца, да няма значение. Преди 7 месеца е открит моста. В момента всички маркировки са изтрити. Тези маркировки с блажна боя ли ги слагаха, т.е. с водни бучки ли ги слагаха, с тибишир ли ги рисуваха. В момента се правят нови маркировки. Кой ще ги плаща, нали, на вас ви е ясно. Правим ремонт на булевард Крайречен. Много хубаво. Обаче ние в Общинския съвет сме гласували там да бъде кръгово. Това кръгово в момента не се изпълнява, а се изпълняват обикновени уши. След една година ще развалим ушите и ще правим кръгово. Защото, нали, няма кой да прочете ние какво сме решили в Общинския съвет. Смениха стълбовете, въпреки че бяха здрави, сложиха едни такива много хубави, като коледни елхи. Нали, всичко това са в същото време по селата, а и в кварталите, има улици, които нямат осветление. И хората ходят с фенерчета. За пешеходната зона, другата гордост на нашата община, искам да ви кажа, че за мен това не е никаква пешеходна зона. Това е най-скъпата улица, която е облечена с гранит. Може би най-скъпата улица в света, защото тя си е улица. Така или иначе, по градоустройствения план, пешеходната зона е предвидена от градската градинка, върху подземния паркинг на универсалния, през пазара, където ти от едно време, където са били всички магазини, занаятчийски дюкяни и така нататък. В момента ние това, което го имаме, не е пешеходна зона, а си е улица, облечена с гранит. По-добре да се беше стояла старата. Като казахме градската градинка, се сетих за друго нещо, което успяхме да спрем. Искаха да продадат парцела зад универсалния на мястото на стария съвет. Този парцел беше обявен, искаха да го обявя за 1 200 000, с сграда, която може да се построи с разгъната застроена площ около 4000 квадрата. Съответно, след нашата намеса, това се оттегли от кмета, не беше продадено, но идеята е, че, нали, се тръбеше навсякъде, че там ще е естествено продължение на парка, ще има някакъв паметник, който ние гласувахме и така нататък. В един момент тръгнаха нещата към продажба. Като цяло, променили сме доста наредби, които няма да ви занимавам с тях, защото те са по... суха теория и няма да са ви интересни. Затова наблягам само на тези неща, които са по-интересни, които касаят директно хората, директно бюджета на общината и нещата, които се случват. Най-големият проблем е, че липсва качествен екип. Правят се ремонт на ремонта на ремонта. Всички поръчки се дават на свързани фирми, на наши фирми. Както каза Майя Манолова, ще я цитирам, перките на акулите от строителния бизнес се виждат по пешеходната зона. Тези перки ги сложиха, в момента ще ги сменят. Естествено, ще бъдат платени от нас отново за втори път, тъй като в проекта е изпълнено, е заложено да има перки. Оттам нататък всяка подмяна на тези перки с колчета и промяна на проекта ще бъде платена от нас старозагорци. За язмото също няма да навлизам в дълбоки детайли, само ще кажа, че по проект трябваше да пейките да бъдат с букови дъски. Който е ходил на язо, да ми каже дали тия дъски са букове, защото според мен са чам. Но, нали, може и аз съм се объркал, може да ги видите сами дали са букови дъските. Намесихме се в доста спорове, имаше тормоз над деца в социални домове от сестри, които работят там и така нататък. Децата бяха заключвани, бяха бити, намесихме се, което беше спряно. Имаше учители, директори на детски градини, които работиха на временен трудов договор, без да са минали конкурс. След нашата намеса беше обявен конкурс за това нещо. Имаше фишове, написани от нашите полицаи, на хора, които са се паркирали пред блока. Въпреки че това е един общ парцел, полицаят е решил, че там не е правилно за паркиране. Без значение, че хората се паркират там 20 години. И решил да им напише фиш. Съответно, ходим, отменяме фишове, разправяме се, нали, всичко, за което са се обърнали към нас гражданите, без значение какъв човек е, ние сме гледали по всякакъв начин да помогнем. Затова и социологията, която излезе май месец, т.е. април месец социологията, която излезе, ни дава, на мен лично като човек, ми дава 18% харесване, с което ме нарежда на второ място след кмета Живко Тодоров.
двамата най-разпознаваеми хора, колкото и да звучи нескромно, в Стара Загора, а и повечето приятели са ми казвали, че на маса като стоят, са се говорили с хора, които казват, ако искаш нещо да се случи в... ако искаш нещо да стане в общината, се обадили на Живко или на Янко. Което за съжаление е доста... не мога да намеря точната дума, жалко може би, защото ние сме 51 общински съветника. Не може и останалите, както и кмета сам си ги нарече неговите съветничета, да гласуват по команда и все едно не съществуват и да ги няма. Това са 27 човека от ГЕРБ. 51 в цялата община. Ако въпитам за имена, надали някой ще може да ми избори повече от 3-4 имена на съветници. А реално съветника трябва да бъде човек, който се грижи за хората, който се грижи за града, който пише наредбите. Този град все пак е нашия, ние живеем тук. Има хора, които тук нямат нито семейство, нито нищо, утре им свършват мандатите, събират си багажа, заминават и ние оставаме да газим по плочките, които хлопат и по улиците с изтърканите маркировки. Затова тук са част от хората, които поканях в нашата листа за следващия мандат, на които разчитам да бъдат активни, да съберем повече вод към нас и да вкараме повече съветници, за да може да променим много повече неща през следващия мандат и да направим много повече хубави неща за града и за да се спре на цяло това, което се случва в община Стара Загора, защото то въобще не е приятно. И аз съм сигурен, че всеки един от вас се е сблъсквал с апатията на администрацията. Препращането от етаж на етаж, от стая в стая, в обедна почивка съм, в отпуска съм, ела утре, ела другия ден, след 3 дена, след 5 дена. Защо се случва така? Ще пита някой. Много просто. 30% от общината са назначени по шуробаджанашка линия. Аз ги знам поименно, умишлено няма да ги казвам, да не ги излагам хората, защото не е от този, който яде баницата, а този, който му я дава. Крайна сметка, бащата на този, майката на онзи, сестрата на третия, лелята на четвъртия и да не се стоят в къщи хора с положение, с бизнес, с пари, жените им да не стоят в къщи и ги сложили в общината. Да пушат цигари цял ден, да пият кафета и ние очакваме от тези хора да ни вършат на нас работа и да работят за нашето благо. В същото време останалите, които нямат Войчо Владика, по народному да се каже, те работят за 500 лева заплата. На карта, като отидат на банкомата и се взимат точно 500 лева. Е как да работи тази община? Кой да има хъс и стимул да работи? Казах им го няколко пъти. Уволнете хората, които нямат работа там, увеличете заплатите на другите и те да имат стимул, да имат интерес да работят. Много ясно, аз ако работя в общината и ми давате 500 лева и колежката ми, защото е жена на еди кой съветник, си цял ден си играе на пасианса и спуши цигарките, и я виждам, че взима колкото мен, ми и аз няма работя. И аз почвам да правя напук. Дали, ама хубаво сме уредили нашите близки в общината, но страдат гражданите на Стара Загора. Страда града, страдат решенията. Тук виждам в залата, че един от най-възрастни общински съветници, Коли Димов от БСП, благодаря за уважението му, той има много хубави идеи, които също не се прокарват. Защото в нашия общински съвет не се гледа дали е хубава идеята, а се гледа от кого се внася. Внася ли се от БСП, дори да е най-хубавата идея, тази идея е черна. Внася ли се от Янко Янков или от Ивета Лазарова, тази идея е черна. Трябва да е предложена, нали, от нашата партия или от нашите коалиционни партньори, което също не е правилно. За мен няма значение кой е внася дадена идея. Хубава ли е идеята, добра ли е за града, добра ли е за гражданите, тя трябва да бъде приета. Няма никакво значение, нали така, Коля? Да. Затова положението за мен лично е доста отчаяващо. Аз няколко пъти казах по медии, че ако продължава тази гавра с гражданите на Стара Загора, защото реално това е гавра с нас. Ако някой мисли, че използвам силни думи и малко преувеличавам, за мен лично е гавра. Това, което се случва, това, което виждам и част от нещата, които ви казвам, предполагам, че вие не сте съгласни с тях. Затова няколко пъти казах, че ако продължават тези гаври с гражданите, ако продължават тези харчения на пари на вятъра, защото повечето от вас, тук, тези, които познавам, имат бизнес или са управители на голям бизнес, те знаят, че с тези пари може да се направят два пъти повече неща.
ако всичко бъде направено като хората, сметнато, изчислено и така нататък. И в тези мои интервюта аз казах, че ако тези неща продължават, а те наистина продължават, аз ще бъда принуден да се кандидатирам за кмет на Стара Загора. И не за друго, а заради това, че обикаляйки по улиците, срещайки се с гражданите, говорейки с хората от селата, които пък са забравени на цяло и за тях няма нищо, единствено успях да се приборя за едно-две села да се циментират няколко улици, доста дълги. Има села, които не са виждали асфалт или цемент, може би от 30 години. Не са лампите им път, както ви казах, бабите си ходят с фенерчетата, нямат си стълб с осветление. Така че това ме принуждава да се кандидатирам за кмет, както казах, и да се впусна в битката за кметското място. Най-малкото, защото няма опозиция на сегашния кмет. Няма кой да... Хората, които са недоволни от това управление, а те стават все повече и повече, няма за кого да гласуват. Кандидатите за кмето и до момента са просто пълна трагедия. Най-големият шок за мен, най-големият шок беше кандидата за кмет на ВМРО. Ами, извиняйте, не искам да влизам в личното му поле и да го нападам по някакъв начин, но аз го познавам достатъчно добре този човек. Той не може да напише едно изречение правилно без 10 правописни грешки. И този човек, да, наистина е много смешно, и този човек е в Комисията по култура и образование. Неграмотник ни пише наредбите за култура и образование. И този човек е издигнат за кандидат за кмет. Това, ако не е гавра с хората на Стара Загора, ако не е подигравка, аз не знам как да го нарека. Ами, утре да ни сложат някой с 8 клас за кандидат за кмет. Просто нещата са отчаяващи и затова моето решение е такова. Надявам се, че повечето от вас ще го подкрепят, да се издигна за кандидат за кмет на Стара Загора. До тук листата ни, за тези, които ги интересува, листата ни е почти пълна. Имаме още 4-5 места свободни, които сме ги оставили за няколко човека, от които чакаме отговор. Но дори да се откажат, има хора, които имат желание и които ще бъдат записани. Хората са много прецизно избрани. Няма случайни хора в нашата листа. Всички с образование, с бизнес, с някаква дейност, с обществени функции, с спорт. Имаме от абсолютно всички области на живота в Стара Загора представители. Имаме адвокати, имаме доктори, инженери, хора от бизнеса, управители на големи фирми, спортисти. Така че сме обхванали абсолютно всички сегменти, което да покаже на гражданите, че ние сме сериозна, че ние даваме сериозна заявка за алтернатива в тази община. Има един казус, който след няколко дни, може би другата седмица, ще бъде така по-разпространен от мен по медии и в прокуратурата, но ще ви загадна само за него нещо, което за мен също е доста фрапиращо. Знаете, че 2014 година се направи ремонт на центъра, на пешеходната зона. Бяха сменени всички плочки с новите, така наречени кокалчета. Бяха сложени по данни на проектанта над 4 декара плочки. Над 4 декара. Сега като сменяха, като обличаха улицата с гранит, тези плочки ги извадиха всичките до една и тези плочки изчезнаха. Няма ги. Задавам въпрос в общината, къде са плочките, никой не знае. Пробваха се да ме изложат, че били по селата, прозваних кметовите, никой кмет не е получил от новите плочки, от тези плочки тип кокалче. Ходех в базата на Голеш, там има едно палене, много са търкаля, изпочупени плочки. Тези плочки тогава не бяха по програма, са платени от нашия бюджет. Тези плочки строят стотици хиляди лева и това са 4000 квадрата плочки, пясък, поставени, монтажи и така нататък. Питам аз, като почнахте да ги вадите, защо не сложихте пред багера двама човека с палети да ги изтръсква от пясъка, защото те са само на пясъчна основа, не са циментирани и замонолитени, и да ги складирате на палета, да се слага стреч фолио и после
или да се вложат някъде из кварталите, или по селата, нещо да се случи с тях. Къде отидаха тези плочки? Пуснал съм писмено питане. Ако не ми отговорят, защото са длъжни до сесията да ми отговорят, ще го пусна като сигнал към прокуратурата за безстопанственост. Не е нормално да се вършат такива безобразия и да се получават такива неща в нашата община. Сигурен съм, че вие сте съгласни с мен. И никой не би си позволил в къщи да сложи нови плочки, след 4 години да ги извади цели и да ги изхвърли някъде в коша или нещо да се случи с тях да изчезнат. Освен хубавите неща, освен тези неща, които сме помагали на града и на хората, ние направихме и много инициативи. Благотворителни, с залесяване, с събиране на средства за болни деца. Искам да ви кажа само няколко от тях, които са по-запомнящи се. Едната, в началото на мандата направихме акция «Щедър хладилник». Тогава сложихме празен хладилник до един хранителен магазин за готова храна и хората да могат да оставят в зимния период храна, която са купили от магазина, за хора, които нямат пари, които са бездомни, които не могат да си позволят топла храна да си купят и имат нужда от нея. След това, друго, което сме направили като такива акции, това е сърцето, което виждате в момента. Те са две сърцата, които виждате в момента в Стара Загора за събиране на капачки. Тази акция предприехме паралелно на националната акция, която съществува, защото не е нормално капачките от Стара Загора да бъдат давани за парите от капачките от Стара Загора да бъдат давани за закупуване на ковиози, примерно в Червен брег или пък в Черпан. Моите уважения към болниците в Черпан и Червен брег, но нямам нищо против да получат ковиози, но когато нямаш неонатология, когато нямаш неонатолог, който да работи на този ковиоз, нямаш нужда от него да стои заключен в мазето и просто се бим по гради, че сме дарили нещо. Защото все едно аз да ви подаря на вас една ракета и вие като не можете да я управлявате, няма какво да я правите. Това е същото нещо. А в Стара Загора се раждат достатъчно бебета, които имат нужда от ковиози. Говорил съм с директора Йовче Йовчев, който ми казва, че болницата има нужда от нови ковиози за децата, които се раждат. Затова аз предприех тази акция. Колкото и да ме оплюват, че била копирана и така нататък, идеята е тук парите от нашите капачки на старозагорци да отидат за нашите бебета на старозагорци. Толкова. Кратко, точно и ясно. Засадихме 44 липи до магазин Lidl, който се намира до парк Бедечка. Засадихме 50 туи на патриархи в Тими. Засадихме 33 липи, които вече са станали около 4 метра големи дървета, доста сериозни, на целия цар Симеон, източно от патриархи в Тими. Направили сме и доста други благотворителни акции, като помощи за Хитрено, помощи за майки за една майка от Бурга с много деца, помощи за Михаела от село Загоре, която изгоря къщата. Абсолютно сме участвали, сме се включвали във всяка такива благотворителни кампании, сме помагали на който можем и който е имал нужда от нас. Затова и процента на хората, които ни имат доверие вече е доста голям. Затова и социолозите казват, че ние този път ще вкараме минимум 4 или 5 съветника и ще сме изненадата на тези избори. За разлика от партиите на статуквото, които ще имат по един, по двама, с изключение на най-големите партии БСП и ГЕРБ, които ще имат повече, всички останали партийки ще имат по един, максимум по двама съветници. Така че ние гражданите ще имаме решаваща роля във важните решения в нашия град. Реално от нашата листа, тези, които успеят да влязат, тези 5 човека или 6, колкото успеем, нали, все. Ние ще решаваме важни неща като бюджети, като закриване на предприятия, които са губещи, нямаме никакъв смисъл от тях, като писане на наредби, как да се провеждат тръжни процедури и така нататък. Така че разчитам много на вашата подкрепа. В общи линии това са нещата. Има много неща още да чета. Ето тук съм си ги написал, мога да покажа. 60 точки, които сме направили, промяна на наредби и помощ на самите граждани по квартали, изграждания, разваляния на покупки на такива парцели, които сега ги продават, дигане на цени на парцели на безценица. Друго много важно, което успяхме да спреме, порочния пуп на баните. На старозагорските бани. След моята намеса пупа беше оттеглен
защо се намесих, въпреки че баните имат нужда от този пуб и аз приветствам там да бъде създаден този пуб, за да може хората да си купят парцелите. Пупът беше направен така, че пак на наши приятели бяха раздадени едни десетки декари. Примерно той има хотел 500 квадрата застроена площ, ние сме му дали 15 декара терен около него, защото искал да се направи басейнче, искал да се направи стадионче и така нататък. В същото време на други почивни станции, които нямат връзки или пък на хора, които имат просто една къщичка, са им дали колкото да могат да си влезат в обекта. Това за нас не беше нормално. Искаме всичко да бъде на правилен принцип и да има процентно съотношение на сградата, която ти притежаваш, към имота, който се дава. Решава се някакъв процент, примерно два пъти повече от застроената ти площ на сградата и оттам нататък всичко да се върви по един и същ начин за всички, да няма разделение, да няма на този повече, на този по-малко и така нататък. Този тефтер са 60 точките, които, за тези, които ви говоря до момента, и 50 са благотворителностите и хората, на които сме помогнали, и акциите, които сме провели. Тефтерът е червен и това, което искам да кажа е, че следващия мандат, живот и здраве, аз ще управлявам с този червен тефтер. Тук ще бъдат записани през нашата кампания, след нашите обиколки по селата и по кварталите, всички желания на хората, всички проблеми на хората и после тези проблеми ще стигнат до там, до където могат да бъдат решени. Затова това ще е символа на нашата кампания, този червен тефтер, защото е крайно време да почнат хората да управляват и да се чува мнението на хората, а не мнението на парите или мнението на приятелите, които имат някакъв достъп до властта. Все пак този град е нашия. Тези нас, управниците, общински съветници, кметове и така нататък сте ни избрали вие хората, затова мисля, че ние трябва да работим за благото на града. Има шанс все още нещата да се обърнат, има шанс да се поеме в правилен път, но всичко зависи от това какви резултати ще покажем и какво ще бъде разпределението на следващия общински съвет. Благодаря много на всички за вниманието и когато си говорят глупости, най-вече във Фейсбук, от хора приближени до властта и пишат небивалици, нали, е хубаво на среща да се излезе с аргументи и с факти, защото знаете, че всеки може да напише каквото си иска във Фейсбук. Вече там е едно пространство, в което всеки може да изказва всякакви гледни точки, било то верни или неверни. И се получават по някой път доста обиднически и клеветнически твърдения, но затова са и медиите, не е само Фейсбук, през които човек да си представи фактите, които са реалност и които са успели да бъдат направени. Благодаря още един път.